Аре бе, то Васко какво направи човек? Сега хубаво да го видя. Истина ни яденето. Браре? Да. Така. Ей! Ето го и Никсъна. Сейнт Николай. Аре бе. Какво става, брат ми? Драго ми да те видя. Днес е официално първия ден от нашата подготовка. Започваме като се пускаме към края на 24-та година. Защо започваме толкова рано? С подготовката все пак имаме реално една календарна година. Защото сме изпърдели. Така, време е да започнем с взимането на всякакви замервания, за да може да видим не само как телата ни отвън се променят по време на подготовката, а как се отразява, нали, и на здравословните аспекти. Затова ще си измерим кръвното по първия весето, като претендента с по-добро кръвно по принцип. За мой късмет до сега никога не ми се е налагало да приемам хапчета за кръвно и дори в подготовка вече на по-силни андрогени съм държал прилично кръвно. 133 на 80 на 78. Kind of okay. Притеснил съм се от камерата. Очаквайте също така скоро влог, дискусия с един от ендокринолозите, с които работим, в който ще си поговорим за употребата на анаболни стероиди, какво се случва с тялото, какви са страничните ефекти, какви са ползите, защо са необходими при професионален спорт и при спорт на състезателно ниво. Там ще споделим и моите изследвания, които си направих преди няколко седмици и така. Добре, да видим сега какво се случва с телесното тегло първо. 79. Окей, not bad, not terrible. Сейнт Николай трябва да си премери захарта. Усещам, че ми е по-висока от необходимото, така ми пресъхва устата 7,6. Ще изчакам една идея, сега ще сложа инсулина. След около 20 минути сигурно ще започна да ям. Тук съм си приготвил 300 грама скир, 100 грама кисело мляко, 40 грама черен шоколад, банан, фъстъчено масло и малко сладко. 2 сандвича. Сега ще видите как се прави подготовка за Олимпия на сандвичи. Аз съм малко по-скромен и колкото неприятно да изглежда, всъщност не е толкова гадно. 80 грама оризов гриз, доза протеин ягодов и 20 или 30 грама фъстъчено масло имам. Peanut butter. Еми добре, хапваме, посляга и отиваме да тренираме. Вече сме в заличката, кафенце, водичка и готови за тренировка. Започваме с дърпащо движение за гръб, като ще редуваме една серия дърпане, една серия бутане. Аз почвам, Ники свърши. Днес мисля цялата тренировка да ми е малко по-фокусирана към време под напрежение и усещане. Затова го изпълнявах и с една идея по-бавно темпо. На 90. Да, на тази вече ползвам фитили. Да, знам. Първа работна. Тези фитили няма да ти харесат, не са от най-удобните. Аз ги взех само защото са розови. Опа! Без да обръщаш машината, Ники.
хубава сега. Минаваме на гърдите. Слагаме някакви тежести. Ай, 25, тук няма тежести, бе. Не, това е леко. Това е 15. Ето е долу. Ще ми я подадеш ли? Я виж, тези тежести си отиват светилите ми. Ма това ще е леко, май. Знам. Повече 15, а? Айде по още една 15. Май трябва да си чек на кръвната захар. Готвим още тежести на следващата сега, докато Ники стана си провери кръвната захар. Жестокото напомпване. Гледай какво става. Айде ходим да бутаме. Ара гърдите, да. Още една 15 Още или 20? 15 май. 15. Го на отказ. Раз, два, пускай. Всеки превръзва болните места. Да. Спорта е здраве. Казвай. Раз, два, пускай. Можеш още сам. Сам. Аз докато се връзвам, би ли ми сложил? Колко искаш да ти сложи? Повече. 100? 100. Казал си 100. Айде, Няма мога да седна, нали знаеш? ще ти помогна. Раз, два, дай! Последно упражнение за гърди. И цялостно и за тренировката. Приключихме. Много яка тренировка направихме. Получи се, да, и аз съм доволен. Понапомпахме се. Така. Ще видите снимчици. Това беше ден едно от нашата подготовка. Скоро очакваме нещата вече да започнат да се случват както трябва, защото и двамата сме излезнали от ритъм и на двамата ще ни трябва малко време да влезнем в режим, да можем да изчистим храна, трениране, да включим тук там малко кардио. И аз и Ники сме фенове или по-скоро сме привърженици на това да се прави кардио Целогодишно. Надяваме се да ви е харесал.
да се абонирате, да ни последвате, защото сме много готини. Точно Вижте така. какви усмихнати, приятни момчета. Та-да! Тете, голе! До нови срещи! И скоро няма да има дюнери.